Здравейте отново и след рекламите. Вие сте с тази неделя. В следващите минути ще говорим по най-важната тема за здравето ни и доктор Неделя Щонова вече в студиото ни, но преди това. Всички, които искат да видят Боби Лазаров наживо, могат да го направят в рамките на един много специален фестивал. Нали така? Точно така. Благодаря за поканата. Добро утро на всички отново. Днес е вторият ден на Софийският фестивал на науката, който се провежда в София Тех Парк. Учени от България и чужбина представят най-интересните постижения в изучаването на космоса, например, какви са тайните на Антарктида, има ли извънземни следи върху Земята, най-новите здравни и технологични открития и още много други теми очакват гостите на фестивала. Аз пък вече стана ясно, имам честа да бъда водещ на моят път в науката, т.е. как и защо си избрали да станат едни от най-прочутите български учени. Това ще ни разкажат професор Ана Пройкова от Физическия факултет на Софийския университет и професор доктор Леандър Литов, който пък ръководи колектива на Софийския университет в ЦЕРН, големия адронен колайдер, от който, между другото, чакаме наистина нови открития. А кой знае, може пък с негова помощ да направим и контакт с друго измерение, други братя по разум, кой знае. За което ние с теб сме нетърпеливи, чакаме. Но ние разбрахме сега къде ще бъдат нашите зрители днес, а онези